Сине мой, пази думите ми и запазвай заповедите ми у себе си. Пази заповедите ми и ще живееш, и поуката ми, като зениците на очите си. Завържи ги за пръстите си, напиши ги на плочата на сърцето си, кажи на мъдростта сестра си ми и наречи разума роднина, за да те пазят от чужда жена, която ласкае с думите си. Понеже, като погледнах през прешетките на прозореца на къщата си, видях сред безумните, забелязах между младежите един млад, безумен човек, който минаваше по улицата близо до ъгъла й и отиваше по пътя към къщата й. Беше в дрезгавината, когато се свечери, в мрака на нощта и в тъмнината. И го посрещна жена, облечена като блудница и с хитро сърце. Бъбрива и упорита, краката й не остават вкъщи, кога по улиците, кога по площадите, тя причаква при всеки ъгъл. Като го хвана, целуна го и с безсрамно лице му каза: като бях задължена да принеса мирни жертви, днес изпълних оброците си, затова излязох да те посрещна с желание да видя лицето ти и те намерих. Постояла съм легло с красиви покривки, с шарени платове от египетска прежда. Покадила съм леглото си с мирна алоя и канела. Ела, нека се насетим с любов до зори, нека се насладим с милувки. Защото мъжът ми не е у дома, замина на дълъг път. Взе кесия с пари в ръката си, чак на пълнолуние ще се върне у дома. С многото си придумки тя го прилъга. Привлече го с ласкателството на устните си. Изведнъж той тръгна след нея, както отива говедо на клане, или както безумен в окови на наказание, докато стрела прониза дроба му, като птица бърза към примамката, без да знае, че това е против живота й. И така, сега, синове, послушайте ме, внимавайте в думите на устата ми, да не се уклонява сърцето ви в пътищата й, не се заблуждавай в пътеките й, защото мнозина е направила да паднат ранени и силни са всичките убити от нея. Домът ти е път към ада и води надолу в клетките на смъртта.